Здравейте! Ето го. Това е отнемане на знамето. Ето го моя отбор. Центурион, млад центурион, млад рицар на ордена. Предо легендарен, центурион и опитен обранец. Противниковия. Ние се водим фаворити, но ни липсва един член. И така. Сега да започваме. Всички бързат. Като трябва да го заловим. Мислахме го. Трябва да хванем противниковия играч, който ни взима знамето. Добре, убите. Така. Трябва да спреме номерото на нашето знаме. Трябва да го прекратим. Така. Бой. Така. Трябва да го убиеме. И почти за малко. Така включваме дракона. Охо, подаръчета. Така всичко ще смажа. Подем есенцията. Сега напред. Пред към албата. Някой ми изписа нещо в скайп. После ще отговарям. О, леле, майко. Видите ме. Така. Вълци, елате вълци. Вълци. Трябва да си върнем заедно, трябва да го върнем. Трябва да го върнем, за да успеят нашите войни да го приберат тяхното. Така. Така. Опасно. Това е опасно. Така, бой. Успяхме да го убием. Бой. Трябва да убием всякакви врагове, които се опитват да вземат нашето знаме. Но те са го взели и сега в момента се опитват да си вземат техното знаме. Това няма да го позволим. Така, бой. Трябва да ги убием. Трябва да избягаме. Така, той трябва да умре. Умри. Добре, умря. Така, трябва да се опитаме да върнем нашето знаме. Всички сили напред. Така, кръв. И напред.
Този магиосник ми пречи. Не мога да измъгна. На нашия отбор има афаката. Има хора, които се опитват от тяхния отбор да вземат тяхното си знаме. Както и ние трябва да се опитваме на нашото. Така, спрете се. И ужасен провал. Те успяха да си вземат знамето. Поради причината, че нямаме и афака на всичко отгоре. Така, трябва да ги смажем. Мама ви деба. Така, един мой приятел, с който после ще продължиме да играеме и може и да направим някой клип на биене на определен бос. Зависи от свободното време. Трябва да опишем на нашия приятел, на човек, който е в нашия отбор в състезанието, защото много се нервира от това, че ще загубим почти. Ние направо сме загубили. Ето го. Ето го нашия спортски, с който взима знамената. Драконовия един воин взе флага, пускаме вълците, помагаме с стрелба към джуджето, който трябва да загине, защото е гадно и се опитва да ни прецака. Така, трябва да помогнем на нашия драконов. Да убием този петал, който не успяхме да убием. Така. Почти сме готови с състезанието. Още малко ни остава. Така. Така, добре, дръжте го там. Ножето падна. Сега ти, шмагиоснико, трябва да паднеш. Не умри, бе. Добре. Така. Доста добре. Бой. Трябва бързо да се живим и да помогнем на нашия другар, който ще загуби флага всеки момент. Точно така. О, не го загубихме. Ние успяхме да отнемем техния флаг. Сега биеме. Така, бой. Трябва да го убиеме. Това този мръсен драков войн. Така, той си решава къщата си остави. Така, продължава напред. Продължава напред, пълна помощ. Пълна помощ. Без стоп. Без стоп. Помощ. А така. И победа, дами и господа. Това беше първи епизод на Draken Sun, който снимах. И ще се видиме на следващия епизод. Коментирайте, харесвайте и се абонирайте. До скоро!